900 км в час мащабна скорост, спиращи дъха каскади, невероятни номера. Избери от различните GX Giro за... Внимание! Спешно предаване. Открито е земетресение с магнитуд 5,6 по скалата на Рихтер, което ще удари Перник. Гражданите, живеещи в Перник, трябва да спазват следните инструкции. 1. Не се паникьосвайте и запазете спокойствие. 2. Потърсете подслон и се скрийте под маса или нещо друго, което да ви предпази от падащи предмети. 3. Не излизайте навън, докато не стане безопасно. Излизането навън ви излага на опасност от падащи отломки. Това е извънредно положение от българското правителство. Пазете се! Състезание Дъжд Оффроуд или събери смелост за различни каскади, странично въртене,